Аз казах 12. Тани, пречиш ми, Тани. Тани, махни се оттам, не виждам. Юбре, дебре. Бандата. Юрите, взяли? Как го? Ето го се. Дай. 22. Колко е? Колко е ябка? Горе го пани, не там. Мама му дейба, чакай да го включим пак. Да го изключим. Добре, остига го той се. Да се върти и друга. Не, това е от пет. Няколко си. Не е само. Ето. Ай се стига тук. Тук. Дай на дачката. Дачката е мерила. 12 и 300. 12. Значи аз съм по-близко, дачка, казах 12. Аз казах 15. Е, близко сме и двамата. Абе, 15. Няма значение, пишем го 15. Добре, За протокола е 15. споразумяхме се. Сега така си по една люспа за